Намираме се пред сцената разбъркването на океана от мляко и добиването на елексира на безсмъртието и блаженството Амрита. Сцената показва Бог Вишну, лилавия Бог, който е един от троицата от Светата Троица – Брама, Вишну и Шива. Брама е създателя, сътворителя, Вишну е този, който поддържа статуквото и Шива е разрушителя, който разрушава това, което е създадено. Вишну стои върху планината Мандара, а около планината Мандара е навита змея Васуки, който е краля на тези змии. Девите, това са полубоговете или положителните богове, са от една страна, а от другата страна, ето ги девите, те държат опашката на змията, или това е в астрологията се казва Кето, а Раху е главата на змията и тя се държи от асурите, това са демоните. Сега, тук е една много важна подробност. На тази сцена са подредени 9 на 9, но истинската сцена, която се намира в Анкор Ват, там съотношението не е равно. И всъщност там е 88 на 90 в полза на демоните, на тъмните сили. Защо? Има една осморка, която се казва Аналема, или това е движението на Слънцето, което описва в небето. И всъщност тъмните сили представляват движението на Слънцето и броя на дните от есенното равноденствие до зимното слънцестояние. Там се получава средата и положителните сили, девити, те представляват броя на нарастващия ден от зимното слънцестояние до пролетното равноденствие. Планината Меру е върху Костенурката. Костенурката, като най-дълго живящо животно, 300 години. Върху нея е планината Меру, това е свещената планина, а отдолу е океана от мляко. И тук имаме един Шива Лингам с рог на изобилието. Как се получава елексира на безсмъртието? Това се получава от въртението, от динамиката, като Бог Вишну е като един съдия, един рефер, стои и контролира положителните сили и отрицателните сили да дърпат. Сега вече казах, че бройката на демоните и на положителните богове, девити, асурите са демоните, е различна. Тоест демоните са повече, 90, а 88 са положителните богове. Защо е така? Защото в тези дни, когато има равноденствие, те са 1-2 дена и те са към положителния, т.е. от тогава нататък тръгва деня да се увеличава. Иначе изглежда, че балансът е нарушен, т.е. демоните са малко повече, отколкото асурите. Но истината е, че балансът се поддържа именно от Вишну. Т.е. това е неговата роля. Той да поддържа баланса. И именно той е като един рефер, един съдия и създава команди. Едните да дърпат, другите да дърпат. Създава се въртеливо движение. От това въртеливо движение, динамиката, се получава Амрита, елексира на безсмъртието.
Когато бях в Индонезия в храма Боробудур, обяснявах как по друг начин може да се получи елексира на безсмъртието. Той се получава, сега ще го кажа, колкото и фрапиращо да е, той се получава по време на оргазъм. Тоест, при оргазъма имаме възвратно постъпателно движение, т.е. динамиката се получава не от въртене на тази планина, т.е. от усукването на тази змия, дърпането от единия край към другия край и усукването и въртеливото движение, т.е. динамиката между положителната сила Ян и отрицателната сила Ин в даоизма. Те са двете капки, дето се гонят и се ограничават от една окръжност, третата сила, това е Вишну, нали, което поддържа това равновесие. Тоест, от едно възвратно постъпателно движение, каквото е секса, се получава оргазъм. По време на оргазъма се получава този елексир на блаженството. Тоест, когато човек изпита оргазъм, се получава този елексир на блаженството. А истината е, че без положителни и без отрицателни сили не може да се постигне това равновесие, това блаженство и тази динамика. Тоест, в секса, ако няма активност, динамика в секса, не се получава оргазъм. И в живота е така. Както се казва, всяко зло за добро. Т.е. трябва да има и зли, и добри сили. Това е смисъла и в източните религии на така наречената сцена на разбъркване на океана мляко и получаване на елексира на блаженството и безсмъртието Амрита. Сега, истината каква е, като говорим за секса и за оргазъма? При жената оргазъма е това, което е много по-дълбок, отколкото при мъжа. Заради това, когато жената получи оргазъм, е много по-силен елексира на блаженството, отколкото при мъжа. Тоест, по време на оргазъм, в течността, която се колира от мъжа или от жената, се получава този елексир на безсмъртието. И именно в това се крие тайната на елексира на безсмъртието. Надявам се, всички сте разбрали много добре моя урок и моето обяснение за получаване на елексира на безсмъртието. Благодаря ви!